Нека си представим, че годината е 2300 и добавката за клас прослужено време е отпаднала, но не е заменена с абсолютно нищо друго. Нека си представим, че тогава данък печалба и размера на осигуровките за сметка на работодателя са намалени, тъй като представителите на бизнеса най-накрая са успели да убедят правителството, че наистина данъчната му тежест е твърде висока, нищо, че плаща най-ниския данък печалба в цяла Европа. Успели са да ги убедят и това нещо се е случило през 2030 година. Оттам, разбира се, и парите в бюджета за провеждането на каквито и да било политики в здравеопазването и образованието просто не стигат, тъй като бизнесът успял да си прокара това свое искане. Нека си представим, че същата тази година, 2300, са намалени дните задължителен минимален отпуск. Защото най-накрая, например, неолибералното лоби е надделяло в комисията в Народното събрание, тъй като просто, когато е надделявало, не е имало алтернативно лоби, което да спре този процес. Не е имало различно мнение, не е имал някой, който да се противопостави на тези абсурди. И разбира се, през това време по същия начин е премахнато и понятието минимална работна заплата. То не съществува, тъй като не е имало кой да обясни публично, че нейното съществуване и периодично покачване не просто не вреди на заетостта и на икономически растеж, а напротив стимулира ги, намалявайки безработицата, стимулирайки потреблението, дигайки абсолютно всички индикатори от макроикономически характер. Но всъщност не е имало кой да го обясни това тогава и минималната работна заплата е изчезнала като понятие, като съществуване. Нека си представим, че през тази 2030 година половината държавни служители са уволнени по политически причини, а другата половина е пред напускане не за друго, а заради обидно ниското заплащане. За съжаление, по това време, след няколко години, няма да сме много напреднали с изкуствения интелект и така нареченото електронно правителство и просто няма кой да ни издаде вече елементарно удостоверение за нещо, било то за свидетелство за съдимост в малките общини. Просто няма кой. Няма кой да ни учи, защото през същата тази година учителските заплати отдавна са спрели да растат. Няма кой да ни лекува, защото вече 7-8 години към 2030 година няма отраслов колективен договор в здравеопазването, под който се е подписал министъра. Няма кой да събира данъците, защото в НАП не са останали служители заради липсата на ръст на доходите. Въобще няма и кой да ни пази, просто защото няма хора и населението намалява всяка година с 50-60 хиляди души. Нека си представим, че през 2030 година всички работодатели са разбрали колко е хубаво да има намалени ставки на ДДС и са успели да наложат такива за всички икономически дейности като обща икономическа политика. Не само за ресторантьорския бранш или за хляба, а за всички. Разбира се, няма абсолютно никакво значение, че около 60% от данъчните приходи в тази държава идват от косвени данъци, основно от ДДС. Важното е, че неолибералната догма за по-малко държава в икономиката най-накрая през 2030 година е победила. Нека си представим, че увеличението на заплатите в обществения сектор не се случва ежегодно вече тогава, както в частния и както в момента, а се случва веднъж на няколко години. Само когато предстоят избори за нещо. Същото и с пенсиите. Никакво швейцарско правило, никакви преговори между социалните партньори, никакви НСТС-та, комисии, двустранки, тристранки и всякакви такива работи. Просто ги няма тези неща. Пенсиите са функция от това на коя дата са насрочени изборите. Заплатите на хората в публичния сектор също са функция, според зависи от това дали има или няма избори. Разбира се, през тази 2030 година е отпаднало и задължението работодателя да плаща първите 3 дни от болничния на работника и най-накрая е успял да прехвърли изцяло тази отговорност на Националния осигурителен институт. И работодателите са много щастливи от този факт. Разбира се, дефицитът в НОИ пък е хронично недофинансиран, тъй като приходите от данъци са рязко намалели заради променените данъчни ставки, заради които преди малко споменах, а пък максималният осигурителен доход не е повишаван към 2030 година вече 7 поредни години, просто защото неолибералната пазарна икономика е победила. Победила е лошата държава. Няма как да натоварваме умните и красивите и богатите. Те са се изключили от системата и са спрели да плащат осигуровки.
Излишно е да казвам и че цените на топлоподаването, електроенергията и водоснабдяването са изцяло либерализирани отдавна към 2030 година. Сметките за битови потребители, такива като мен, са нараснали тройно по-високи сметки през 2030 спрямо днес. Разбира се, всички дейности, свързани с образованието, свързани с здравеопазването, с националната сигурност, социалните услуги, културата и така нататък, всички тези дейности са изнесени извън държавната сфера и са предоставени на концесия. Предоставени са на частния бизнес, който ги управлява на принципите на ефективност и на принципите на конкурентоспособност, така както трябва да се случва в една развита капиталистическа пазарна икономика. И най-накрая член 1 на Конституцията е променен, като е отпаднало понятието, че България е социална държава. България е демократична и правова, но не социална. Разбира се, за сметка на това е добавено в този член 1, че икономически растеж на страната е право пропорционален на намалението на дейностите, поверени на държавното управление. С две думички, колкото повече служители от държавната администрация са пренасочени към сектора на услугите и производствения процес, толкова по-добре за развитието на консуматорското общество, към което пазара вече толкова десетилетия се опитва да ни тласка. И в крайна сметка, наистина, частния сектор и бизнеса са щастливи към 2030 година. И разбира се, не на последно място по важност, премахнато е към 2030 година изцяло колективното трудово договаряне. А като инструмент за договаряне на работните заплати и условията на труд на работниците и служителите, по това време вече изцяло се използва принципа на личното договаряне, на индивидуалното договаряне, в което работодателя винаги има силната страна и шансът за макар и минимален пробив или макар и минимален успех на работника клони към нула, тъй като той няма колективната сила и финансовите възможности на онзи, срещу който преговаря, срещу себе си. Така, представихте ли си го всичко това? Добре. Това не е антиутопия. Това ще бъде реалността, ако няма синдикати, които да протестират и да се борят за всички тези неща, за които преди малко ви споменах. Хубави, лоши, харесвате ни, мразите ни, не ни харесвате. Няма никакво значение. Това е истината. Идеологическият плурализъм ни е необходим в цялата тази работа, наречена пазарна икономика. Защото по-високото заплащане, по-добрите условия на труд и по-големия платен годишен отпуск, ако щете, те не идват винаги само защото сте работили здраво. Знам, че си мислите, че ви се полагат по право, но не е така. Полагат ви се, защото са плод на ежегодно отстояване, което често става скрито за обикновените хора. Това е горчивата истина. Затова следващия път, когато попитате какво правят синдикатите за вас, по-добре се запитайте какво правите вие за синдикатите, за да могат да продължат тази битка и да правят това, което са правили винаги. Ние имаме нужда от вас. Отговорът е прост. Сдружавайте се и сключвайте колективни трудови договори. Само така 2030 година ще изглежда по различен начин от този, който описах току-що.